пускам. Здравейте ви, Бокси и YouTube. Сега ще ви покажем още една поредица с ченгета. Този път сме трима. Аз, Живко и Иво. Ако ядете туалет и трошача. Да. Ще ме вземат. Сега разбиваме малко коли. Тук отгоре на нашето. Аз минах отдолу. Отгоре е по-безопасно. Някой ма засиле. Я бягай. Що полиция има горе? Да, знам. Позад мен наш остава копарче. Майко. Толкова полиция. Цето записа челно. Карай то. Ох, полезно. Минах през полицейска кола, не знам как. Цето под мене мина. Защо аз съм последния? Дайте, аз съм първи. Става ли? Абе. Да бе, ари минай бързо. Цецо! Какво правиш, бе? Гаден съм голям. Дай, ще ме фанат. Голяма работа. Да, бе, голям. После, ако някой да се хвани два пъти, после няма шанс. Иво, ако те хвана, ще убия. Еми, ти ме блъсна. Случайно беше. Ау. Бърках пътя, се бъсна, ще ма бъстисат. И аз те бях бъркал един път пътя. Добре. Бе, човек, ме хванат, ето, заради тебе. Заради ножата изляза. Сега не съм аз, но съжалявам, че това не съм виновен, нали знаеш? Оня бавния дете клас ДСК, Иво. Аз минах през Цецо. Що мигаше? Нали, така светофар. Джипка! Абе, я бягай, бе. Цецо, браво, бе, човек. Той всички не го видяха. Побързо! Идвай, побързо! Цецо, видя ли как се въртях? Дай, тук те блъснах. Да, бе, аз трябва да съм първи, я му стиги. Майко! Еми, да, по-бързо, защото зад мен има... Колко не мога да? Там аз съм зад вас, не се страхувай. Само намаляйте да ла минал. Абе, полицай. Да, с висока мощ ти да не е. I feel good. Тиш. Аз ви разчистих малко пътя. Ко си разчисти от тебе, ще хванат. Виж какви неща прави, видяхте ли? Наистина ще ме фана! Дай газ, бе, просто тъпа кола. Като тебе. Майко, една полиция тук са равната като сърце. Ами аз те детско на пъзнашка се въртях, бе. Наравно се въртях прав. Знаеш как съм? Цето направо ме превъртя. Аз тогава бях набрал голяма скорост, Иво. Аз най-да. Те са развърчани полиции тук, бе. Живко. От Ще ма хвана. Газ. правя, бе, път ако не знаеш. Чухте, бе? Там трябва да виждате там, где съм оставил следа. Видяхте ли ми следата? Да. Майко, тъс джипка направо се преобърнала. Направиш. Виж какви неща правя аз. Гледам да ми пускат да минавам по отворчетата, дето правят тези неща. Какви отворчета, бе, преки пътища се наричат? Цяло съм учил. Не са трябва, че той е бот на НФС и не знае как се наричат някои неща. Не говоря за Живко и за мен, нямам за Иво. Все пак за пръв път игра. Не го обиждай сега. Ще ма бъстисат, много кофти ще ма бъстисат. Само. После един шанс, ако ме хванат мен на втори път. Ето е! Ако ме хванат край с всичко. Не, защото имам и нулата. Телепортът Живко. Много ясно, аз съм първи. Имам и ако и Живко го хванат, имам и 1-0. Аз имам една нова вече. Живко, да, играш.
Да, зад мен има някаква точка. Давайте от пътя. Майко, ко се разпарчаха във въздуха коли. Живко се ядоса. Нали? Иво е магистралка. Цецо, Цецо, видя ли го? О, Снимате ли още, бе? да. We are the champions. Ама 60 секунди имаме хора. Не го тревожи вас, бе. Да за... Ей, сега. Не сме шифо. Иво магистралката. Ау, че подказа чипна, просто преобърнах. Това се правих. Иво магис... Не го знам, аз ще завършвам. Си губича. Аз ще завършвам, ама не знам за вас. Мерси, Цецо. Аз завърших. Завършвам ли? Мен заради Иво ще ма хванат, ето виж. Аз завърших, не го знам аз. Ей, как не те срам, бе, човек? Аз... Да, аз сега докато завърша... Иво магистралката. Коя картата отворя? 5. Е, Бе, не успях. то ви като хванаха, то най-много кой се бъска и аз не знам. Да, Иво, завърши ли?